След серия от скандали откриха паметника на цар Самуил в центъра на София. Защо скулптурата стана повод за недоволство и за протести? Надя Хамдан ще ни разкаже повече за това. Слушаме те. Здравейте! Виждате зад мен 4-метровата скулптура на цар Самуил, както и интереса към нея, който все още до този час не стихва. А иначе официалното откриване беше днес на обяд, но и това събитие беше отново предшествано от протести, сред които и писмо, което беше подписано от десетки интелектуалци. Те се обявиха против както визията на статуята, така и мястото, на което е разположена. Не се харесва още и идеята на автора, очите на скулптурата да светят нощем. Дни преди официалното откриване на паметника в интернет набра скорост подписка против поставянето на монумента в центъра на града. Всичко започна с отворено писмо на доктора по философия и социални науки Стефан Попов. Той настояваше откриването да се отложи, докато не се реши проблемът. Към позицията му се присъединиха десетки интелектуалци, журналисти и университетски преподаватели. Защо точно Самуил? Защото са навършили 1000 години. Ами къде е Кромстрашни? На някой той е любимия. Дайте да сложим. Ами че къде е Аспарух, основателя на България? И той няма паметник в София. Ето тук пред Александър Невски. Даже ще закрием Света София, ми да я закрием. Голяма работа. От общината увериха, че има солидни аргументи в подкрепа на избраното място. Основната причина е, че това е национален паметник, който трябвало да е в сърцето на София. Има определени данни, конкретни археологически, за това, че Самуил и патриарха по това време Дамян са се чекували в храма. Появиха се обаче и още критики към произведението на Александър Хайтов. В онлайн пространството някои го определиха дори като, цитирам, монументален изрод и го нарекоха откровено гроб. Що се отнася до светещите очи на цар Самуил? От общината обясниха, че в проекта не се е предвиждало такова нещо. Резонно е всякакви промени, които се правят, особено в последния момент, да бъдат предварително съгласувани, обявени. Александър Хайтов обаче защити творческото си решение. Общи ден проект одобряват. Тоест, обща визия, детайли няма. Автора се подразбира, че той ще разбере какво трябва да прави и го прави накрая. Междувременно, официалното откриване на скулптурата събра стотици официални и неофициални гости. Затегнатите мерки за сигурност обаче изнервиха много от хората. Демонстрация на сила. За какво е това? Да нямаш оръжие, да нямаш бомби, да проверки. Това е пак всяване на страх и на дъгот. Разочарован съм от този момент. При такъв народ нормално е. Не, минахме там, но това не ми пречи. Нека да има, за да е сигурно и на мене, и на вас. Така заради опашките на пропускателните пунктове, повечето хора останаха да гледат церемонията отдалече, зад полицейските лентички. Общинарите ни увериха, че още тази вечер ще проверят как работят диодите в очите на паметника, за да преценят какво да се случва занапред и дали да ги оставят. Надя Хамдан, благодарим за информацията.